100 000 години в рая на Адам и Ева не им липсвало нищо. Или поне така си мисляли, докато един ден, както си сърфирали из нета, попаднали на падащо меню. Точно това им липсвало. Комплексна доставка на стоки и услуги. Днес 100 000 се влюбват. 100 000 си сменят прическата, а други 100 000 сменят мечтите си. 100 000 опитват нещо ново. 100 000 обичат да разтягат лукуми. 100 000 бъркат номера. 100 000 харесват цигламения цвят. 100 000 губят търпение. 100 000 използват връзки. Само един улучва шестица от тотото. 100 000 улучват право в целта. 100 000 те виждат с БГ меню.